Здравейте на всички! Днес решихме да направим едно така образователно видео на тема Viber и как може да си купите билети за мачовете от Viber чатбота ни. Искам просто да ви покажа колко елементарно с няколко клика в Viber да си спринтирате билета и да отидете на мача, вместо да се редите на дълги опашки или да го оставате за последния момент. Така че започвам да го правя пред вас, за да видим всички колко време ще ми отнеме. Отваряме Viber чатбота, където натискам купи билет за следващия матч, което е най-горното меню. Моментално ми излиза кой е следващия матч, в този случай Левски Берое. Кликам върху матча, Viber ме препраща към страничката на Event Team, където ми показва кой е матчът, за който съответно искам да си купя билет. Кликвам на него. Излизат ми всички опции за сектор А, Б, за VIP сектора, за сектор В, сектор Г и всичко останало. Излизат ми също така и различните опции за сектора, които са 18, 20, 30 лева и така нататък. Да кажем, че ще купим билет за 20 лева. Следващото меню, което ми се отваря, колко билета искам да купа. Искам да купа един билет. Резервирайте билет. Така, тук ми дава опциите да си взема билета от някои от офисите на Event Team или съответно да си го принтирам вкъщи. Така че ще изберем опцията да го принтираме вкъщи. Следващата стъпка е свързана с плащането, дали ще е Visa или MasterCard и съответно имам поле, в което да въведа ваучер. За съжаление нямам такъв, така че избирам Visa. Добре, така, след като аз вече съм бил регистриран в Event Team, ще трябва да си вкарам паролата, така че да мога да продължа напред. Я да видим дали си спомням. Да, спомням си, чудесно. Така, кой ще принтира билетите е следващия въпрос. Така, господин, нека да мина на кирилица, Тодор Минев, опс, и тук трябва да минам на кирилица очевидно. Така, Минев, телефонния ми номер. Така, готово. И принтирайте билетите с въведената информация. Следващата стъпка ми е да добавя номера на кредитната ми карта. Така, след като вече въведеме данните от кредитната или дебитната си карта, излиза менюто, в което имаме възможност да свалиме билета на нашия компютър, което като го кликна от телефона ми вади директно билета по този начин. Отварям го във външен браузър и нека да видим дали тук може би, да, по-скоро тук ще имаме опция, която е Print. Натискам Print. Избирам си на кой от принтерите ми вкъщи да го принтира. Кликвам Print и би следвало след малко да имаме билет. Да, принтера започва да загрява. Ето и как изглежда билета ви в пълната му форма. Ето го и билета. Виждате колко е лесно. Буквално за не повече от 3 минути вече имам билета в ръцете си. Така мога да изпринтирам билети за мене, за приятелите ми и за който искам да дойде на матча. Та това е. Просто исках да ви покажа, тъй като смятам, че много хора все още не са изпробвали дори това приложение. Аз самия го изпробвах миналия път и бях приятно учуден колко бързо и колко лесно става всичко. Така че ви препоръчвам именно по този начин да си взимате билетите, без да трябва да минавате през касите и да губите излишно време. Така че надявам се да се видим на следващия матч и до скоро!